и затова се вълнувам отново. Идвам зареден, идвам готов да ви говоря от коя книга? Матей, слава на Бога. Матей 12 глава. Матей 12 глава. И си казвам, Боже, ако продължавам да говоря извън тази книга, 5 години няма да стигнат. Трябва да наваксваме. Искам да мина в Деяния на апостолите. Бързам. Още не е дошло грабването. 15 стих на Матей 12 глава. Нека да го прочетем. Ще освежа вашата памет. Защо сме в тази глава? Какво правим? И да видим какво може да научим от живота на нашия Господ. Амин? Добре. 15 стих, 12 глава казва така, но Исус, който узна това, се отегли оттам и мнозина тръгнаха след Него и Той ги изцели всички. Толкова е добър нашия Господ. И им заръча да не разгласяват за Него, за да се сбъдне казаното чрез пророк Исаия. Ето моя слуга, когото избрах. Моя възлюбен, в когото е благоволението на душата ми. Ще положа духа си на Него и Той ще възвести съд на народите. Няма да се скара, нито да извика, нито ще чуе някой гласът му по площадите. Смазана тръстика няма да пречупи и замъждял фитил няма да угаси, докато изведе правосъдие към победа и в Неговото име народите се надяват. Амин! Какви пасажи просто. Предполагам, че голяма част от вас са чували за тези пасажи, много сме ги цитирали тези пасажи и тази сутрин искам да ви говоря за Исус, който е кроткият, който побеждава. Тук ли сте? Кроткият, който побеждава. Тази история е толкова важна за нашия духовен растеж и се надявам да отвори очите ни тази сутрин. Духовните ни очи. Да видим как ние можем да победим чрез кротост и смирение. Нещо, което всички имаме нужда да се научим. Нали така? Защото понякога искаш да избиеш зъбите на някой. Да скубиш косата на някой. Нали? Сестри, тази страна сте много, така ли? Особено Владимира. Нали? Шегувам се. Не знам колко си яростна. Но тази история ни учи точно на това. Как трябва да бъдем като нашия Господ всички тази сутрин. Да се отидем и ще кажа, аз ще бъда като моя Господ. Да научим нещо тази сутрин, но преди това вие си спомняте историята на 12 глава, когато учениците на нашия Господ огладняха, скъсаха да ядат, нещо си хапнаха и фарисеите от някъде как се скриха, никой не знае, хванаха ги и казват, твоите ученици няма право да ядат в съботен ден, защото това е дело, те работят. Какво е работа? Ами да се скъсат, това е дело за тях. Това е работа. Жена ми работи в хотел и тя ми споделя една история, когато евреи не имат техните стаи, в съботата не угасват лампите, не ги пускат, не пускат даже вода, когато ходят до тоалетна. Защото това е работа за тях. Това е пълна глупост. Виждате, фарисейщината и тези закони водят до глупост. И тези също фарисеи се опитат да хвалят нашия Господ и да му кажат това, което правят, не е така. И Господ какво прави? Те като много знаят писанията, къде ги води? Писанията? Какво значи почивка? Че Господ е направил съботата за човека, за да може какво? Човека да общува с Бога и Бог да общува с него. И ако аз общувам в съботата с Бога, какво трябва да прави това? Ами трябва да ме прави повече като Него. Ама тези фарисеи са повече далече от Него. Нищо общо с Него. И Господ ги коригира, стига, че ги коригира с любов, с търпение, с смирение и накрая завалите не могат да го спрат с думи, ще го спрат с сила, искат да го убият. Казва така, че те коряха план да го убият, след като той влезе в синагогата, изцели човека с прокажената ръка, нали така беше, да не объркам. Изцели човека и каза, че този човек е толкова ценен, той като овца. Как няма да му обърне внимание нашия Господ? Казва, лошо ли е да правим добро в съботата? Законът до така степен ни бърка, до така степен ни обърква и ние си взимаме библейски текстове и си ги въртим, даже сме толкова злобни, по-злобни от невярващите даже. Казвам ви, по-голяма злоба от християни не съм виждал. Ние сме много лоши хора, за съжаление. Ако аз вярвам в Христос, то тогава ще бъда като Него кротък и смирен. А не обратното.
да погубя ближния. И сега стигаме до тази част, където вече фарисеите коряха план да го погубят. И 15 стих ни казва, Исус като разбра, че иска да го погубят, Писанията казва, че той узна и се оттегли оттам. И много хора тръгнаха с него и той ги стири всички. Колко е добър Бог само. Господ излезе оттам, където те коряха план да го убият, не защото се плашеше от тях. Защото той демонстрира, че той е кроткият слуга на Бога. Той, когато знае, че има заплаха, той не като тези вярващи тук в нашето време, където са готови да отидат навсякъде за него и са толкова глупави, че изгубват живота си, не във времето, което Бог е определил за тях. Те бързат. Но Господ е разумен. Колко от вас се спомнят Матей 10 глава, когато видяхме какви са характеристиките на един добър ученик? Спомняте ли с проповедта, когато ви казах, че когато Господ ги праща, той им казва, ако не ви приема тук, излезте от тази къща, отидете в другата. Ако някой ви напада и ви атакува или кори планове против вас, бъдете като какви? Змията и гълъба, нали? Разумни, мъдри, хитри, в смисъл да избегнеш опасност, нали така? Исус това, което проповядва, той го живее. Той прави това, което казва на своите ученици да правят. Когато има опасност, той не казва, кой е, аз съм с Бога. Той е разумен, защото той е кротък. Как може да бъда мъдър и разумен? Като съм кротък и смирен. Като не търся конфликти, а като ги отбягвам. Трябва да разберете, християнинът не е конфликтна личност. Ако Бог ме определя като овца, ама ние сме толкова неконфликтни. Овцата е толкова мила, не държи никакво зло, някой ще каже и тъпа. Има истина в това. Има и тъпи овце. Ама Господ ги обича и тях, защото са овце. Но има предвид, че ние нямаме такъв механизъм да атакуваме. Овцата няма такъв механизъм. Не ви си спомняте, когато проповядах от тази част, за това, че ние сме негови овце, че Господ се грижи за нас. Той ни поддържа, постригва ни, оправени от ушите и не скарва тези животинки, които излизат в ушите на овцете, които и карат да се блъскат главата на стената, че да се самоубият. Господ ни поддържа и ни пази. И ние трябва да бъдем като Него. Искам да ви задам един въпрос. Според вас, как изглежда силата на Бога? Как си представяте силата на Бога? Как си представяте един силен християнин? Каква е вашата представа за сила или силен вярващ? В много големите знамения, чудеса и неща, които виждате, или човек, който е смирен? Кога сте виждали в Facebook или в YouTube или тези невероятни служители, които много обичате да показват смирение? Ако показват слава на Бога. Ако показват само хубавите неща, бляскавите неща, чудеса и знамения, много пророчества под формата, ти се казваш Георги, имаш 3 деца, това е гадателство, това не е пророчество. Това е пълна глупост. Пророчество означава да говоря от името на Бога. В момента знаете ли какво правя аз? Аз ви говоря пророческото слово, което е написано тук. Амин? Това е пророческо слово. Да коригира душата ни. Да бъдем силни. И как изглежда тази сила, брати и сестри? Истинската сила не е рекламация. Тук ли сте? Истинската сила не се рекламира. Исус имаше цялата власт. Цялата сила, целият авторитет. И въпреки това той реши да ходи в смирение. Халелуя! Има ли такива днес, които сме готови да ходим в смирение, когато има опозиция? Когато говорят против тебе? Когато искаш да кажеш толкова много неща, но духа в тебе ти казва, не дей. Ние трябва да бъдем кротки. Защото кротостта, която изглежда като поражение, е победа. Много хора ще кажат, те са поражени, те загубиха. Не. Аз ви казвам, Господ ви казва отгоре, че вие победихте. Амин. Блажени смирените. Какво каза после пасажа? Блажени смирените, защото какво ще направят тези смирени? Ще насъдят земята. А тези, които са буйни и са готови за бой, не могат да овладяват езика си, устата си, той неизбежно да не се грешиш. Както обичам да казвам, да кажеш нещо тъпо. Да не раниш ближния, да не раниш себе си. Моят Господ е кротък. Той е пример.
Затова той се оттегля. Той не се оттегля от страх, братя и сестри, а защото часът му не е дошъл. Защото Господ е разумен. Господ знае, че времето не е тук. И Той изцелява всички, което означава, че Неговата сила е неизчерпаема, дори когато има напрежение. Дори когато Исус е под натиск, Той изцелява. Колко от вас изпълнят историята? Докато беше на кръста, Той прощава. Има силата да прости, защото Той е кротък и смирен. Това е моя Господ. И аз искам да бъда като Него. Искаме ли да бъдем като Него? Има ли тук такива хора, които искат да бъдат силни като Господ? В смирение. Най-голямата сила на един вярващ е смирение. Не бляскавите неща и големите дела, които показваме днеска. Това е много лесно, да се изтъкна, да се покажа. Как реагирам в определени ситуации, показва какъв е моят характер. Дали съм Христов, дали съм блажен, дали съм кротък като моя Господ. Защото кротостта в нечии очи е поражение, но в Божиите е победа. Амин. Благословени ли сме до тук? Сега започвам. Има още. Нашия Господ им казва, Той много пъти го прави това, в 16 стих им заръча да не разгласява за Него, защото трябва да се сбъднат писанията. Защо нашия Господ винаги казва на всички да замълчат? Това е много интересно. Той го казва в много места в Евангелията. Защото, вижте, братя и сестри, искам да внимавате тук. Това е за всички нас. Мълчанието пази фокуса върху истинската мисия. Тук ли сте? Тази мисия е да помогне на слабите, не да събира силните за революция. Тук ли сте? Нашия Господ, вие знаете, говорим за тази Римска империя вече колко месеца. Някои казват Ромска империя, други Римска. Господ, ако искаше да събере силни мъже и жени, щеше ли да го направи? Ма разбира се. Те бяха ли готови да го следват? Разбира се. Защо Господ им казва да не бързат? Защото в момента, в който той се разчуе, те ще съберат толкова много хора и ще искат да го направят цар на Израел. И ще искат да съберат армия, която да се събере да воюва против Рим. Това ли е Божията воля? Не. Ама изобщо. И това отмества фокуса, моментално отмества фокуса на волята на Отца. Смирението поддържа във вас духа на Бога да запази във вас мисията, която е дала във вашето сърце. Всички имаме мисия и в момента, в който влезеш в конфликт с някой, това отмества фокуса ти веднага от Царството на Бога. Ама веднага. Да не си мислите, че аз не искам да правя анализи на хора, които чувам как проповядват. Особено като човек какви глупости говорят. Не мислите ли, че на мен ми се иска да се пусна малко на лайф и да ги лепна всички за глупости, които казват? Особено като чуя някой да казва, нека слабия каже, силен съм. Колко от вас сте чували това изказване? Ужас! Направо не мога да повярвам как може да се тълкува този пасаж така. Знаете ли какъв е контекста? И нашия Господ казва на тези хора, които ще нападнат, те са народите, които ще нападнат Израел. И казва така, аз ще ви накажа, ще ви победя, въпреки че сте силни. И тези, които са слаби, нека да кажат, че са силни. И тях ще избия. Виждате ли какъв е контекстът, колко е брутален? Тези, които казват, че са слаби, нека да кажат, че са силни, защото казва Господ, и тях ще смачкам. Аз не искам ви да ги декларирате тези неща, това е ужасно. И хората не се карат църквата да кажат, нека слабият цитират утре, нека слабият да каже, силен съм. И аз казвам, Господи, прости им, те не знаят какво говорят. Те в момента казват да дойде осъждение върху тях и Господ да ги накаже. И това го правят от глупостта. Какво искам да ви кажа? Не ми ли се иска аз да ги правя тези неща? Много ми се иска. Понякога горя, жена ми ме хваща, вика, не дей се пуска лайф. Викам, Господи, направи ми повече като Тебе. Как ще коригираме такива учения? Знаете ли как? Като идвате на служение и слушате вашите пастори. И в петък, които имаме библейски училища, така ще се научите на Библията по-добре. Защото вашите пастори познават писанията много добре. Окей?
и искат да ви учат в истината, не в неща, които да кажете сега, да настръхнете и като излезеш си същия пълен лицемер и грешник. Аз искам да бъда смирен, не революционер, не искам да събирам силни хора, да правя революция, защото Христос не е направил това. Аз не спадам в излишни конфликти, с които да избегнат фокуса, да ме изкарат извън контрол и да се греша, да кажа нещо, да обидя някой. И после се засрамвам аз, името на моя Господ се опетнява, особено като водач на църква, като пастор, и вие всички сте вътре, защото съм ви пастор. Не разбирате? После ще се срамуват да кажа, че съм ви пастор. Окей? Вижте в какво продължава сега да ни говори Матей. В момента, в който, вижте, искам малко да спрем за момент. Трябва да ви припомня, че Матей пише тази книга, нали така, неговия ученик. И той пише това след години, когато Исус вече възкръсна, когато се възнесе. Пише, мисля, че доколко се спомням, написано е по 50-та година, 50 някоя 60-та година, след Христос. Да, около 30 години даже казва, че. 30 години след Христос е писано Евангелието на Матей. Марк е най-ранното Евангелие, което имаме. Матей след това идва. И той, вижте, за да ги пише тези неща, той вече има откровението за кой е нашия Господ. И сега, когато разказва тази история, той я пише към определени евреи. Евангелието на Матей е писано за евреи. И той се опитва да им докаже, че това е мисията, затова постоянно тълкува писанията и дава пророчества, които се изпълняват. И той казва така, тази история, която аз ви разказвам сега, това смирение, което виждам аз в моя Господ, ами аз го намирам в Исея. Той моментално прави асоциация къде може да намери Бога. Колко от вас, когато имате ситуация в живота ви, искате да го намерите веднага в Библията? Аз съм така. Като дойде нещо в мене, искам да го намеря в Писанията. За да мога да взема пример, да се науча. Затова 19 и 20 стих, вижте как казва, от 18, ето моя слуга, когото избрах, моя възлюбен, когото е благоволението на душата ми, ще положа духа си на него и той няма да възвести съд на народите. И той ще възвести съд на народите, извинявайте. Няма да се скара, нито да извика, нито ще чуе някой гласа му по площадите. Вижте какъв е смирен нашия Господ. И веднага Матей прави тази асоциация с него. Че той е смирен, няма да се скара, нито да извика. Той е нежен. Нашия Господ не е конфликтна личност. Къде сте го видяли да е конфликтен нашия Господ? Някой ще каже на храма. Там е изключение. Там трябваше да обърне маста. Там той вече не може да издържи на лицемерието и на греха, който е толкова явен. След това казва, че той ни обяснява, че смазана тръстика няма да прочупи и така нататък. Той говори за това, че той е дошъл да даде пример на всички, които са слаби и немощни. Вие какви сте? Колко от вас е силен? Аз не съм. Аз признавам, че съм слаб. Изпадам в слабост понякога, казвам неща, които не трябва, греша в говоренето си, но има при кого да отида. При кого ще отида, ако не този, който има думи на живот? Амин? Да възстанови слаб, защото моят Господ ми показва какъв трябва да бъда. Този, който е слаб, да бъде силен, не външно, а в духа ми. За да мога да знам как да реагирам в определени ситуации. Господ да ми дава мъдрост, чрез духа си, как мога да знам кога съм в опасност, как мога да знам, когато някой ми подготвя капан, за да мога да кажа нещо против Бога или против ближния. Особено против ближния. А тук, ако хванем, няма да мога да приключа тази сутрин. Колко от вас се изкушавате да говорите за ближния? И говорите за ближния. Казвате неща, които не трябва да казвате. Има въпрос отново към вас. Нека да предположим, че Бог така прави, оставя във вашия живот, чуйте го това. Задайте си въпрос, това е за вас. Риторичен въпрос, сами си отговорете. Ако някой те следва цял ден, залепен до тебе 24 часа, той те следва цял ден, би ли видял Христос в тебе? Чухте ли? Ако някой каже, не, или просто замисля, имаме много работа да вършим тогава. И трябва да се стегнем. Това не е шега. Аз не искам да падам в Божиите ръце за съд.
да ни дава Господ. Искам да бъда в Божите ръце за награда, която очаква всеки, който е верен в Него. Пак ви казвам, ако някой те следва цял ден, би ли видял Христос в тебе? Исус, кой го следват? Неговите ученици. Какво виждаха, когато следваха Христос? Самия жив Бог. Амин? Те виждаха Бог в Него. Този смирен слуга, за който Исаия 42 говори. Това е уникално. Да, ако някой ви следва, би ли видял Христос? Много важен въпрос. Още един въпрос. Готови ли сте? Исус е толкова смирен и кротък, че даже уми краката на този, който ще го предаде. Бихте ли умили краката на тия, които ще го предадат, въпреки че знаете, че го направят? Знаете ли колко хора съм направил добро? Нямате си на представа на колко хора. Издраждал съм на хората жените. И ги гоня там да отивам в болницата да ги карам да раждат. Мъжете ги няма никакви. Даже името ми сложиха на децата. Да кажа, това е Алекс! Нали? Няма. Не стана кънче, стървах. Трябваше да взема и пари. Не взех пари. Знаете ли колко добро съм направил, знайки, че няма да кажат нищо? Аз не искам да ми казват благодаря. Нито пък очаквам да дойдат на църква, защото много хора правят добро, за да може някой да каже благодаря или да дойдат на църква. На мен ми е все едно. Но въпреки това, аз го знам, че няма да получа нищо и въпреки това пак го правя. Знаете ли колко хора ми казват, той те прекарва, не се занимай с него. И аз пак правя добро. Знаете ли колко хора ми искат пари? И на колко хора давам пари, им правя добро, като знам, че няма ги видя тия пари. До ония ден. Разбирате ли какво се случва? Някой виж майка вика, че съм будала. Виждате ли? Да. Тоест, бихте ли умили краката на този, който знаете, че ще ви предаде? Пак въпрос. Бихте ли направили добро на този, който не заслужава? Ай така да го кажа. Янко, би ли го направил? Би ли направил добро на този, който не заслужава? Отговорът е не. Сега въпросът е обратно пак към вас. Вие заслужавахте ли Господ да ви направи добро? Тогава, що не правите добро на тези, които не заслужават? Какъв номер ви направиха? Как ви обърнах веднага. Вижте, смирението изисква много усилия. Не е лесно. Никой не казва, че е лесно. Ама ти, ако не ходиш с Христос, ти няма как да си като Него. Разбирате ли? Няма как. Най-вероятно ще чувате оттам, от тук, от всякъде и пак си оставаш същия, защото не си посветен. Някой ще каже, брат, кое определя моето посвещение? Едно от тях е църква. Вижте, както каза и майка ми преди малко, да правих за думите от устата, защото е част от моите бележки. Събранията, които имаме всяка седмица, дали са в понеделник, дали са в сряда, ще почваме, дали в петък или в неделя. Искам да ви припомня, вие го правите за вас това. Вие не го правите за нас. Май сте се объркали нещо. Аз понякога мисля, че хората са тотално объркали. Тези събрания ги правим за вас, да не ги правя за мен. Аз съм си много добре. Не какво ми има. Този труд, който полагаме, го полагаме за вас. Вие да растете в Слово. Вие да растете в молитвен дух, който слава на Бога църквата не се моли. Амин. Мога да се пофаря с моите братя и сестри, особено с сестрите. Фая! Уникални са сестрите. Много се моля. Ние имаме молитвен дух. Ама растем. Ако не бяхме почнали да се молим всяка сутрин, щяхме да бъдем тук? Не. Всяка сутрин се събираме да се молим и нямаме търпение да се молим. Нямаме търпение да се събираме да общуваме. Защо? Защото ние растем в дух и в сила, в смирение, в кротост. Оприличаваме в Бога, в който вярваме. Аз приличам на Него. И затова нашия Господ е такъв. Но за съжаление някои хора търсят удобство. Първо казва, моите проблеми да оправя, моите неща. Чак като всичко ми е готово, тогава ще служа на Бога. Тогава ще се отдам. И за съжаление никога няма да сте готови. Става да го припомня. И слава на Бога за моите братя и сестри, които слугуваха на ближния в лагера. Когато бяхме на лагера, всички слугувахме един на друг. Нали така?
Беше невероятно преживяване. Много служихме, всички тичахме, помагахме. Беше невероятно. И аз много се радвах, когато виждах това. Набързо, още 10 минути приключвам, обещавам. Това е най-кратка проповед наистина. Продължаваме, само искам да ви кажа за този слуга, който е обещан от Отца. Продължаваме, искам просто да научим какви трябва да бъдем като Негови ученици. Сега вижте, Матей вижда Исус, както ви каза, той моментално намира Исаия 42 в главата му. Той цитира гръцката версия на Исаия 42, не еврейската. И това е една от първите песен на слуги. Те са 5, ако не бъркам, бяха 4 или 5 песен на слуги. Исаия 42 и 45. Знам, че Исаия 52, 53 също се спомням, но са 4 или 5 песни на слугата, така се наричат в еврейски. И той го намира, че този е слугата, за който Бог Отец говори. И той цитира този старозаветен пасаж, който е най-дългият цитат, който прави в Евангелието на Матей. И вижте как Отец описва своя син в Исаия 42 какъв е. Неговият възлюбен слуга, ето го моя слуга, това, който аз възлюбих. Както виждаме в Матей 3.17. Исаия също го описва така. И вижте как казва. Ето го моя слуга, когото избрах, моя възлюбен, когото е благоволението на душата ми. Ако аз съм негов син и дъщеря, благоволението на Бог в животът ми ли? Как ще разбера дали благоволението на Бога в животът ми? Ами като слугувам. Как ще знам дали слугувам? Ами като прощавам и умивам краката на тия, които правят зли неща в животът ми. Като прощавам 7 по 70 пъти, което е безкрайно. 490 означава безкрайно. Перфектно, съвършено. Как ще се науча да прощавам, ако не съм почнал да простя на първия? Разбирате ли? Знам, че е трудно. Но Господ го изисква това от нас, да мога да бъда като моя Господ, този слуга. И затова казва, че този слуга, Бог Отец е положил духа си на него. Това е духът, който Исус е имал в пълнота, да слугува на ближния. Тук ли сте? Мисля, че ви губя. Фокусирайте се малко. Виждам лицата ви, не забравяйте, виждам всичко. Фокусирайте се, върнете се от Праймарк. Елате тук. Нека да бъдем верни слуги. Концентрирани слуги. Фокусирани. И нашия Господ дойде да служи. Ако ти знаеш, че служиш на Бога, ти тогава не би обърнал внимание на шума и на тези заговори против тебе. Тук ли сте? Ако ти знаеш на кого служиш, ако ти знаеш, че имаш мисия, ти тогава не би обърнал внимание на шума, който е около тебе. Исус е дошъл с мисия, с цел. Той знае защо е дошъл и за това, ама хич не обръщаше внимание на шума покрай него. Да слугуваш, братя и сестри, означава да си под авторитет, с мисия и с цел. Има ли такива тази сутрин с авторитет от Отца, Сина и Святия Дух, които имат мисия и цел? Каква е вашата мисия? Не е просто да идваме тук всяка неделя, а през седмицата какво правя. Искам да ви припомня, от понеделник до събота е делото, което вършим за Бога. И в неделя е мястото, в което аз отпразнувам това, което съм направил през миналите 6 дни. Тук ли сте? Да дойда да му благодаря в неделя, че Той ми избави, Той ми благослови, Той ми прости всички тези неща, които са минали през тези 6 дни. Аз да напразнувам, че още един ден имам да живея за Него. Да слугуваш означава да си под авторитет, с мисия и цел. Какво е твоето служение? Обръщаш ли внимание на шума, който ти ограбва фокуса? Матей 9, когато ви говорих от Матей 9 глава, завърших по много добър начин, защото виждаме същия пример в Матей 9 глава, когато ви споделих, когато фарисеите го обвиняваха от 34 стих. Обвиняваха, този има нечестив дух. Говорят за Исус. Той изгонва нечестиви духове от демони, от бесове. Обвиняваха Исус, че е изпълнен с демони. И това идва върху Исус. Той е там. Вижте, той е там, чува всичко това. Те го обвиняват. И вижте,
най-гадното обвинение, което може един християнин да има, да те нарече някой, че си демоничен. Как ще се почувствате, ако ви кажа, че ти си демоничен? Как? И какво прави Исус? Вижте какво прави. Искам да внимавате тук. Готови ли сте? Чета. 35 стих. Тогава Исус обикаляше всички градове и села и получаваше в синагогите и проповядваше благовестието на царството и изцеляваше всякаква болест и всякаква немощ. Какво направи Исус? Игнорира целия шум. Какво продължи да прави Исус? Волята на Отца. Каква е тя? Да проповядва, да получава и да изцелява. Каква е моята воля? Каква е волята на Отец към мене? И същото, какво правя сега аз? Проповядвам, получавам за Божието царство и в вашите души да се изцелят. И, дай Боже, някой физически да бъде изцелен също. Ама на първо място е душата ми. Не искам да ви припомням постоянно, за съжаление, искам да ви го кажа пак. Бог може да изцели тялото ти, ама пак ще умреш, брат, кой се е строл. Пак ще умрем. Какво става с душата ми е много по-важно с това, което става с тялото ми. Тялото е немощно, рано или късно ще отидем. На мен ми е по-спокойно, че душата ми е при Бога. Знаете ли защо ми е спокойно? Защото един ден Господ ми е обещал, че и тялото ще е. Какво направи? Ще го възкраси. Амин. Един ден. Затова ние няма да обръщаме внимание на шума. Нашия Господ игнорира всички тия атаки и шум, които идваха покрай Него. Пълен игнор. Защото Той е кротък. Защото кротостта, братя и сестри, е равна на победа. Пак трябва да ви го припомня това. И той 18 стих ни казва, че дойде да възвести съд на народите. Сега този пасаж е много интересен. Всеки еврей, който го чете този пасаж, казва, нашия Месия е военна личност и той трябва да осъди хората. Да възвести съд на народите. Да ги осъди. Само, че тук говори за прокламация за идването на Божието царство. И той ще изведе правосъдие към победа. Амин. Триумф. И между тези две неща, прокламация и триумф, още малко, моля ви се, вашето внимание тук. Между тези двете стои, брати и сестри, кротост. Вие, аз, ние не можем да възвестим благата вест, съдът, който ще дойде, ако ние не ходим в кротост и смирение. Как ще говориш на някой за Исус, а твоя живот показва, че Исус го няма изобщо там? Направо автогол. Крадеш, лъжеш, мамиш, говориш неща, които не трябва да говориш. Огорчаваш се без причина. Влеза ти някаква мухичка и почваш да я дъвчиш, докато не намразиш този човек. Предполагам, че след тази проповед някой да учи да си пусне друга проповед, да го мотивира малко. Вие сте свикнали да ме мотивират, ама не да се променяте живота. Днеска много лошо говоря. Харесва ли ви? Добре. Вижте какво се случва тук сега. Когато Господ казва, че даде справедливост, всички очакват, че Господ ще смаже враговете на израелтяните. А всъщност те не разбираха, че през цялото време те са били врагове на Бога. Тук ли сте? Писанието казва, че ние сме врагове на Бога, защото не сме повярвали, сме разпънали Месията. И след това Павел казва, че ние вече не сме врагове на Бога и Божия гняв да лежи върху нас, а ние сме синове и дъщери. Сега казваме Ава, Отче. Толкова е красиво Словото на Бога. Когато ние си мислим, че Господ трябва да направи нещо против някой, да го накаже, обърни го това към тебе. Защо Господ те наказва тебе? Аз съм спасен, аз съм новороден, Бог е в мене. Да, ама ти искаш Господ да направи някакво зло против ближния ти. Това не показва изобщо кротост и смирение, а себеправедност. Вижте какво правите. Вие правите като фарисеите, които скрояха план как да убият Исус. Тук ли сте? Ние понякога кроим планове как Господ да накаже някой. Това е много грешно. Затова нашия Господ дойде да бъде осъден за нашите грехове, за да може ние да не бъдем съдени. Но когато се завърне втория път, горко на всеки,
който не е повярвал и не е ходил по Бога. Ако няма истинско покаяние и вяра, която произвежда плод на ходене с Бога, тогава горко на тези, които паднат в Божите ръце. Няма да бъде приятно. Затова аз предпочитам и той ми е заповядано и ви препоръчвам и на вас и заповядваме чрез Словото на Бога да ходите в смирение и в кротост. Амин? Ние трябва да ходим в смирение. Защото вижте, няма да се скара, нито да извика. Къде сте го видели да го прави това нашия Господ? Този смирен слуга, който ни вика, не се кара, не прави шум, рекламация, вижте колко съм силен, колко съм духовен. Тук ли сте? Както има днеска много, които парадират със своите дарби. Господ е смирен Бог, който не вика, не крещи. Някой ще каже, те проповедници, които викат силно, когато говорят, това ли са те? Не, няма предвид това, спокойно. Нито се кара, нито извиква по площадите, някой да го чуе. И вижте колко е красиво. Смазана тръстика няма да прочупи. Какво е смазана тръстика? Тези растения, които сте виждали по водата, язовирите, по водата и по язовирите, колко от вас сте ги виждали тези храсти, като храсти? Те са не смазани, такива стъпчени. Това е растение. И той Господ казва, че те са вече на прага да паднат и Господ идва и ги възстановява. Тук ли сте? Вижте колко е добър Бог. И този замеждял фитил, тези, които са парили клечка, как остава червеното отгоре? Едва вече остава, нали? Това е замеждял фитил. И Господ ги разпалва как? Като вдухне в тях сила да ги възстанови. Амин? Алелуя! Алелуя! И затова, братя и сестри, в Неговото име всички народи ще се надяват. Има ли тук християни, които се надяват в Бога? Благословени ли сме? Ще бъдем ли като нашия Господ да ходим в смирение, в кротост, без да бъдем конфликтна личност, когато някой ти пише или говори против тебе, благослови ги. Ама наистина ги благослови, не да му кажеш, Господ да те благослови и сякаш Господ да ги убие, нали? Но наистина да ходим в смирение, кротки като нашия Господ. Отново ви припомням, кротостта и ходенето ни в Бога е победа. Това е един от най-силните качества на един християнин. Амин? Бог да ви благослови. Нека да ходим в смирение. Амин?